Добро утро с новините в 7. Актуалните данни за разпространението на COVID в страната показват 2689 са новите случаи на коронавирус при направени 11376 теста. Това означава, че положителните проби са 23,6% от направените изследвания. 2376 са вече пациентите с коронавирус настанени в болница. 167 са в интензивно отделение. Ръст на излекуваните през последното денонощие 536. 28 души не са се преборили с болестта. Най-много новозаразени отново има в София 1048, следва Пловдив с 268 души и Варна с 160. Масово тестване за COVID с бързи тестове. Това се договориха лидерите на страните от Европейския съюз, които участваха с нощи в неформалната видеоконферентна среща, посветена на пандемията от коронавирус. В срещата участва и българският премиер Бойко Борисов. Евролидерите обсъдиха свързването на данните от мобилните приложения за проследяване, които се използват в различните държави. Повече от 50 милиона европейци в 20 страни вече използват такива приложения. Европейската комисия създава и платформа за обмяна на знания и добри практики между националните координатори, които съветват правителствата. Бойко Борисов съобщи преди срещата, че българският представител ще бъде професор Венцислав Мутафчийски. До края на годината се очаква да се създаде и общ формуляр за пътуващите в Европейския съюз. Всички държави ще получат едновременно достъп до ваксините срещу COVID, когато те бъдат одобрени. Всяка страна трябва да изготви критерии за ваксинирането на хората. Тестването и проследяването са ключовете за ограничаване на разпространението на вируса и ще ни помогнат по-добре да овладеем ситуацията. Обменихме мнение за внедряването и използването на бързи тестове и съвместно признаване на резултатите. Това ще ограничи отрицателното въздействие върху свободното движение и функционирането на единния ни пазар, който трябва на всяка цена да запазим. Ще лансираме платформа, която ще събере на едно място специалистите, които съветват националните правителства и експертите на Европейския съюз. Учените от националните държави ни помолиха да направим това, за да могат да обменят добри практики и да предоставят научни съвети на правителствата в целия съюз. Всеки ден се учим как да се справяме с заразата и това е поредната стъпка. Така ще се стигне до обмяна на знания на най-високо равнище и ще избягваме неясните или противоречащи си послания към гражданите. Всички знаехме какво ще се случи с COVID и затова настоявах за единен медицински протокол, единни бързи тестове, солидарност и справедлив достъп до ваксините в Европейския съюз. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов преди видеоконференцията на лидерите на Европейския съвет. По думите на Борисов, единен европейски отговор срещу заразата е можело да се даде още през летните месеци. Всичко това може да бъде решено така, както предложих на предишните съвети. Единен медицински протокол. Да, много държави членки не са съгласни, считат, че сами могат да се справят по-добре, но аз считам, че това беше груба грешка. Можеше това още юли, август, септември да бъде предвидено, да бъде направено, да бъде готово и сега като военно НАТО, като военна организация да действаме срещу този коварен вирус. Съвестта ми е чиста, защото няколко съвета подред настоях да направим това, което правим в момента онлайн, а тогава бяхме наживо в Брюксел. Още подробности около разследването на терористичната атака в Ница. Нападателят влязъл във Франция нелегално около месец преди да убие трима души в църквата Нотр-Дам. Преди това, на 20 септември, мъжът е бил свален от кораб, превозващ мигранти, а срещу него е било заведено дело за депортиране от италианска страна. В църквата в Ница е открита раницата на извършителя. В нея е имало още два ножа, Коран и документи, издадени от италианския Червен кръст. Според тях, той е тунизийски гражданин, роден през 99-та година. Атентаторът не е бил известен на службите за сигурност. На мястото на нападението се събраха стотици хора с нощи на бдение. Италия регистрира най-големия брой заразени за денонощие от началото на пандемията. Само за ден в страната са потвърдени близо 27 000 нови случая. Починалите са 217. В страната вече са в сила строги мерки срещу разпространението на заразата, но властите в Рим не изключват допълнително затягане на мерките.
А във Франция в полунощ влязоха в сила новите ограничения. Французите ще могат да напускат домовете си само по уважителни причини, като ходене до магазин, аптека или лекар. Училищата остават отворени, но децата над 6 години ще трябва да носят маски. Остава в сила и въведеният преди седмица полицейски час. У нас в Народното събрание депутатите гласуват промените в закона за извънредното положение. Според направените предложения, валидността на документите за самоличност ще се удължи до края на юли следващата година. Мотивите на вносителите от ГЕРБ и Обединените патриоти са заради усложнената епидемична обстановка и с цел да се избегне струпване на хора в администрацията. Още проверена информация, както винаги, може да намерите на сайта ни bnetnews.bg и на мобилното ни приложение.